Здравейте, приятели! Аз съм Филип. Днес ще правим брак, факел и убийство. С мен е приятеля ми Чупака. Ето го. Всеки ще тегли по 3 и всеки ще си казва кой за кого ще се ожени, кой за кого ще фака и кой кого ще убива. Аз съм първи. Ти си първи. Добре. Едно, две, три. Да ги казвам ли? Давай. Значи има Лили Иванова, Да. Михайла Филева и Преслава. Добре. И Преслава, човек. Значи, Той харесва Преслава. така, ще убия Лили Иванова, твърде дърта. Ще се женя за Михайла Филева и другото го знаете. Ще го факаш. Сетите. Така. Геринкол. Да. Ани Салич. И Ева. Добре. Давай. Ще убия Ани Салич. Ще се ожена за Ева и ще факам Геринкол. Вален. Да, ти си. Да, между другото, може да има някой един запис какво сте. Не се знае какво са беше на вас. Така. Значи. Аз имам. Ще кажа госпожа ти по възраст. Не, казвай. Борисов е с малка буква. Да, супер. Значи аз имам Бойко Борисов, Да, което да. може да видите Борисов с малка буква, да знаете. Абе, това е подписа грешка, нищо, Така се бе, пише. това не е, това е... Имам Том Круч. Така ли? То знам. Окей, ще чете. Том Круз, бе! Круз, добре. И Цецка Цачева. Давай, давай, давай! Така. Ще убия... Том Круз. Носиш толкова... Нали? Ще се оженя за Бойко Борисов. Може да ми даде някакъв пост в парламент, така. И ще факам Цецка Цачева. Тя е много стара, бе! Не мога да ти чета. Да, на мен е малко по-черта. Нали? И Бойко Борисов с малка буква. Това беше въпрос на умствено. Човечак се... Джурджано. Добре. Добре започваш. Слави Трифонов. Така, ами ще убия Джорджано, това вече мисля, че е ясно. Ще се... Тук вече малко трудно не било. Ще се оженя за Фики и ще факам Слави Трифонов. Той не е ли малко плешив, бе? Той е малко плешив, ама малко по-млад от Фики. Ами, това беше от нас. Очаквайте още много клипове и ако ви е харесало клипчето, дайте палче нагоре и чао, чао! Сега да спрем клипа, брат ми.